Стикери, сертификати, зелена карта. С какво те помагат на бизнеса? Помагат ли въобще или вредят? В това видео ще споделя моето мнение по темата. Като застрахователен брокер с практика. От години се говори, че стикерите не са необходими, но колкото и да се говори по темата, те продължават да са част от ежедневието при изключване на застраховка гражданска отговорност. Получаваме при всяка нова полица, ако се плаща на разсрочени вноски на всяка вноска. Лев и 20 струва един стикер. 4 милиона регистрирани МПС-та в България на 5 милиона на България по лев и 20, а те всъщност са много повече. Помислете си колко важно е да продължат те да съществуват в нашето ежедневие. От потребителска гледна точка това означава, че всеки, който изключва гражданска отговорност, трябва да си вземе стикерите. Също така и зелената карта. Зелената карта продължава да идва от време на време да идват клиенти и да казват: искам гражданската ми да включва зелена карта. Хора, това от повече от 5-6 години. Искаш или не искаш, полицата ти включва и сертификата зелена карта. Иначе казано, че тя има покритие освен за България и Европейския съюз и всичките описани страни. Отзад на гърба са описани кои точно са. Всички описани и незачертани страни в сертификата. Покритието е включено в полицата ти гражданска отговорност. Така че и този сертификат е малко ненужен. Той има само за цел в непозната страна да покажеш, че имаш гражданска отговорност. Също това нещо ти го върши и самата полица. Доколкото ми е известно, в Румъния от известно време вече не дават такова зелено нещо. Просто си разпечатваш на бял лист хартия, PDF формат със същите данни и си пътуваш спокойно. Стикерите, както вече споменах, освен че се затрудняват процеса да се занимаваме с неща, вместо да си говорим с клиентите, да прошнуроваме и пронумероваме и да кара клиентите да идват от единия край на София или да плащат куриерски услуги. По последна информация от ония ден, една клиентка ми каза, че е била глобена 50 лева за това, че не си е била залепила този стикер, от който няма никаква нужда от него, на предното стъкло, защото, както вече споменах, може би камерите на КАТ засичат имаш ли гражданска или нямаш и може въобще да не си виждал палката на КАТ пътна полиция и да са ти наслагали глобите за липса на гражданска отговорност, каквито случаи сме имали. Та 50 лева струва незалепването на това чудо на природата на предното стъкло. Аз по принцип смятам, че глобите имат за цел да ни възпитават и да не правим повече такава грешка. Ти какво мислиш и смяташ ли, че тези пари си струват? Сподели ми в коментар и ако смяташ, че съм ти полезна, последвай ме, за да знаеш на време.